Здравейте! Това видео ще е много кратко, просто имам нещо, което усетих, че трябва да го кажа и то много набързо, защото така ми се върти в главата от буквално преди половин час. В определени периоди от живота ти, на теб ти се предоставят няколко пътя, различни, и вече от теб зависи по кой път ще поемеш, до какво ниво си стигнал. Защото, примерно, ако ти се предоставят 4 пътя, 2 от тях са минало, единия е някакво евентуално бъдеще, което не се знае какво ще е, защото пак е нещо, което те остава в позицията, в която си в момента. И четвъртия, само един път, само един от всичките пътища по принцип, е такъв, който е за твой прогрес, за да те надгради по някакъв начин, да ти предостави нещо, да ти предложи възможност, която до сега не се е случвала, която до сега не си имал даже. И вече от теб зависи това, кое ниво си стигнал на развитие, да можеш да разбереш кое точно трябва да избереш, дали миналото, дали някакво евентуално бъдеще, което не е много сигурно, което пак ще те държи в същата позиция, в която си, или единствения път, който ще ти даде възможността да продължиш да градиш в посоката, която си тръгнал, защото когато ти се разкриват много възможности от Вселена, от каквото и да е, както искате го приемете, тогава вече трябва да си кажеш: да, аз съм стигнал някакво ниво, някаква трансформация и вече пътя, по който искам да поема, още не се знае. И точно от тези пътища, когато примерно ви се случи нещо и си кажете: ох, защо ми се случва? Или примерно дойдат много хора, вие сте някъде далече, дойдат много хора да ви посетят по едно и също време, които са супер различни. Ето тогава вече трябва да се замислите и да си кажете: тук има някаква причина и тук ще следва някакво голямо решение. Защото един път вземеш ли решението, няма връщане назад. Останалите пътища се разделят. Поемеш и по един път, другите остават на заден план. Някакси вече не можеш да се върнеш. И най-голямата грешка би било да поемеш по пътя на миналото с минали хора, защото някакси живота пак ще те завърти по такъв начин, освен ако не ти сложи някаква бариера да ти каже не. Защото винаги има такъв вариант, когато тръгнеш по по-грешен път за теб, един вид, ако не преминеш теста на Вселената и тръгнеш пак по стар път, тогава ще ти се сложи една бариера, втора пречка, нещо такова, което да те накара да се замислиш. Тези думи, между другото, сами си излизат от устата ми. Явно това е някакво съобщение, което трябва да го предам към вас, колкото и странно да ви звучи. Това, което искам да кажа, основата е, когато имате много пътища, това означава, че вече сте преминали трансформация и пътя, който изберете, трябва да е нещо, което е бъдеще. Нещо, което не сте имали до сега, защото ако си говорим за миналото и хората от миналото не случайно са останали в миналото по някаква и друга причина. Това не означава да прекратите комуникация, да сложите край, да ги блокирате и така нататък. В някои случаи се налага, но не винаги е така. Просто пътя, който избереш, трябва да е нещо, което отговаря, рефлектира на новото ти аз и което ще ти помогне да надгради новото ти аз, ако имаш ново аз. Макар че всеки ден хората се променят, някой към по-добро, някой към по-лошо, но всеки си има един свой собствен път и трябва да се замислите над това какви хора и ситуации имате в кой момент от вашия живот. Сами да прецените кой какъв е, кой за каква ситуация отговаря и вече да поемете по пътя, който ви предлага най-много възможности. Купа пълна с плодове, току-що озрели, хубави, пресни, набрани, купа с остарели плодове, леко загнили и купа с зелени плодове. Коя купа ще изберете? Тази с озрелите хубави плодове. Точно това трябва да е пътя, който избирате, който ви дава най-много възможности, най-много просперитет и най-много начин да надграждате. Ако
вземете купата с зелените плодове, това означава, че трябва да чакате. Просто стоите в застой. Да, просто сте в застой и трябва да изчакате, докато зелените плодове озреят. А ако вземете купата с развалените плодове, най-много да се натровите. И тя нищо не ви носи, нито удоволствие, нито ще може да сте сити, ако ги изядете, нито като цяло ще може да ги изядете. Защо трябва да избирате най-гадното и да си мислите, че това ви се дава, защото това сте заслужили? Не, трябва да си кажете, аз заслужавам най-хубавото, защото аз съм аз. Аз съм аз и трябва да се поставите на първо място. Когато се поставите на първо място, за себе си какво бихте взели? Ако вие сте единственият човек на света или най-важният човек за себе си, какво бихте взели? Най-хубавата купа с много плодове. Първо мислите за вас и след това, ако мислите и за останалите, ще си кажете, да, от тази купа с най-хубавите плодове ще мога да дам и на останалите. Но ако вземете купата с най-гадните плодове или с зелените, какво ще дадете на останалите? Но ако си кажете, аз ще взема зелените, аз мога да ги изчакам, някой друг да вземе хубавите плодове, вие ще сте в застой, докато някой друг гради от това, което е било предоставено за вас. Разбирате ли? Това видео стана супер спонтанно, не очаквах, че ще го заснема. Мислех, че това, което ми се върти в главата, ще мога да го напиша, но имам усещането, че това трябва да стигне до повече хора и се надявам да стигне до повече хора, защото е нещо важно. Който е достигнал до това ниво, да може да се замисли над нещата и да успее да приеме това като съобщение, ще го разбере. Който не е все още, няма проблем. За всичко си има време. Никой не бърза. Това беше, което исках да кажа. Радвам се, че успях да го споделя. Надявам се скоро да мога да се завърна ударно. Така, може да ме последвате в Instagram и двете ми страници. Имам писателска страница, имам и личен акаунт, но нея ще я видите от профила ми. Ако ви е харесало видеото, ударете един лайк. Абонирайте се за канала, като качвам такива видеа да стигат до все повече и повече хора. Чао от мен!